Здравейте, ето ни отново. Здравейте, ето ни отново, този път в нещо средно между модерна българска винарна и една одисея в космоса, но това вие ще го разберете малко по-късно. Ние ще се постараем да ви го представим по най-добрия начин. Намираме се едва на 7 км от Пловдив, в едно малко българско градче, Брестник, където ни посрещна Наталия Гаджева от Драгомир, за да ни покаже новия си проект, новия си стар проект. Нямам търпение да започнем с новия стар проект Сарва Розе. В случая става дума за 2019 година, Рубин и Маврут. Сега искам да ми кажеш какво мислиш за последното за сега бутилирано Розе Сарва. Реколта 2019, да? Да. Окей. Перфектно развитие, страхотен нос, точно провансалския стил, който трябва да бъде, с лека минералност, не твърде интензивен. Напоследък ни върви на български сортове, което много ме радва всъщност. Да. Защото има хубави, все по-хубави вина от български сортове. Хубава забележка. Сарва винаги е Рубин и Маврут. Два сорта, които освен че са български, са типични тук за региона около Пловдив, по Родопската яка. И не само това, трябва да отбележим, че всъщност Сарва, за разлика от много други розета, не се прави по метода синие, т.е. кръвопускане, а се прави конкретно, за да бъде накрая розе, т.е. бере се по-рано. Да, 15-20 дни по-рано се бере гроздето. Което какво означава? Целта е да се запазят киселините и да имаме накрая един продукт, който освен, че притежава свежестта на розето и на летните вина, да има обаче така една хубава структура, която двата червени български сорта дават. Специалиста си ти, аз съм винен любител, аз мога да си говоря каквото си искам. Любител на фестивални напитки. Мога да бъда селски идиот в нашия екип. Предлагам ти да минем към първото червено. Към първото червено. Отворили сме ги предварително, може би ви е направило впечатление. Това го налага самото вино. Както е прието да се казва леко по-народному, да диша. Искам само да обърна внимание, че реколтата е 2018. Това е Рубин на Драгомир. По принцип, тяхното иконично вино е Рубин Резерва, виното с което Драгомир така пробиха и на международната, и на българската сцена, носител наистина на много престижни награди. Но Рубин на Драгомир е концепцията на винарната, свързана не просто с сорта Рубин като български сорт, но и отлежаването му в българска бъчва. Тоест, няколко български неща са се събрали тук. Български сорт, българска земя, българска бъчва и български минерал. Знаеш ли кой е той? С З започва, даже го знам кой е, ама ако кажа зеолит, рискувам леко да сбъркам. Не, зеолит, точно така. Зеолитът всъщност е минерал, който е класически, който не се използва чак толкова много, отскоро навлезе във винопроизводството, но по много интересен начин коригира всъщност органолептичните характеристики и вкусовата част. Търпение. Опа, чак ми треперят ръцете от вълнение. Както се казваше в една стара кандидат студентска мъдрост, фенерите горели от нетърпение да видят войводата Бенковски. Това става дума за събранието в отборище. Много готов за този етап на своето развитие. Очевидно българската бъчва допринася много за така съзряването на виното, може би за пълноценното му съзряване, но аз съм изненадана за това общо взето младо вино, понеже познавайки стила на Драгомир, знам, че им трябва 4-5 години на червените вина, за да развиват се. Готовност. Имат вече младо, но запазено вино. Страхотна работа на екипа на Драгомир, великолепна танинова структура, много добре озряло грозде, усеща се действително и произхода. Имаш чувството, че действително знаеш откъде е гроздето. Кожа бела, шуба ценна. Мислех, че сме повече в класиката, но добре. Това е по-класическо от кучешко сърце. На Булгаков аз не мога да се сета в този момент. Ще стигнем до княз Мишкин накрая с тебе.
Ма вече наистина нямам търпение да видя този Питос, как се е развил през годините, защото от 2013 имам едно любимо тяхно каризма, нямам представа дали е останало, ще питам после Наталия. 2013, да, беше страхотна реколта за Драгомир. Осем годишно червено вино. Какво очакваме? Очакваме развитие в носа, разбира се. Очакваме трансформация и в вкусовия аромат. Ще видим дали това е така. Питос винаги е вино, което е на основата на Рубин също. 60%. Емблема на Драгомир като сорт въобще, Рубина. С участието на Каберне и на Мерло обикновено. По 20% в случая. Така ли? Да, 60-20%. Защото в различните реколти е различно съотношение. Супер класически нос за 8 годишно съзряване с характерните и за сорта, но и за происхода акценти на печена камба, на препечено месо, на отново шоколад и мока. Вземи думите от устата. Добре, вкусови аромат. Също традиционно развитие за реколтата и за възрастта, както се казва, с респект. Може да подходим към това вино. Изключително добра трансформация. Много добре стопени танини. Практически не се усещат. Вече са в гамата на кадифето. Ето го и въпросния Питос. И все още се държи прекрасно заради едни много добре съхранени киселини. Браво, Драгомир! Мисля, че на този етап приключваме, но и предстои нещо изключително важно. Да научим повече за проекта Драгомир, за новата ултрамодерна изба от един от най-любимите ни винени хора в България, Наталия Гаджева. След нашата чудесна дегустация с Юлия, продължаваме да сме в Драгомир. Този път вече аз съм в компанията на Наталия Гаджева, съсобственик на избата, енолог по образование, по призвание, заедно с Константин Стоев, с когото сте заедно и в живота. Натали, много те моля, освен да бъдеш мон гидо, както пее Жилбер Беко, да ни разкажеш малко повече за проекта и най-вече за тази ултрамодерна, според мен, изба. Аз такова нещо до сега в България не съм виждал, може би и няма. 2018 година направихме първа копка. Да. И на 12 февруари 2020 затворихме Куклинско шосе 15 и преместихме всичко тук. Около година и 6-7 месеца. На около 7 км от тук или 6,5 в самия град Пловдив. Беше предната ни локация, където също посрещахме много хора и тези същите хора се надяваме отново вече да дойдат да видят каква работа сме свършили. Какви са плановете ви за следващите няколко години? Какво можем да очакваме така по-скоро на първо време, защото да не говоря за след 10 години. Твърдо продължаваме да надграждаме качеството на вината, работейки наистина с българските сортове грозде. Ние не се разпространяваме много в брандове, много ясно систематизираме различните категории вина, в които искаме да се позиционираме, но по-скоро показваме различни експерименти, като вече миналата година излезе тази наша специална селекция вина, които дългопазени вина в една определена година ги изнасяме на пазара и ги предлагаме на хора, които обичат да пият вина в топ кондиция. Натали, благодаря много. За нас беше освен приятно, полезно. Научихме доста нови неща. Убеден съм, че така и за зрителите. Пожелавам ви успех, който изобщо не се съмнявам и се надявам скоро отново да се видим тук. И аз благодаря за това, че отделихте време. Също се надявам вашите зрители да научат, освен класическите характеристики на вината, и някои любопитни факти за хубавите български вина, към които все по-голям интерес да проявяват.
Ето едно хубаво българско вино, с което ви казвам още веднъж на здраве и се разделяме и до скоро. На здраве! Намираме се в една от най-хубавите изби по продължението на Родопската яка в село Устина. Това е вила Юстина. Всъщност това е един от най-хубавите географски региони на България. Както виждате, подготвили сме за дегустация 3 вина, различни, едно пенливо, едно бяло, едно червено. И така, Рубин отлежава Искаш ли в изцяло българския дъб да и диша с още искаш? зеолит. Не искам да пия. Добре.